مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في نزال قوي تمكن المقاتل المغربي إلياس شاكر من الفوز على خصمه الأمريكي عمر مورينا والتتويج بحزام بطولة سانشاي لكيك بوكسين التي أقيمت بالصين. وقبل مشاهدة لقطات من هذا النزال الشيق، فإذا كنت من عشاق رياضة الكيك بوكسين أو مهتم بجميع أخبار الرياضيين المغاربة، ولا تنسى الاشتراك في القناة ليصلك كل جديد وفرجة ممتعة. Но пък на нас ни си е ритник на... До тук повече. Бодишот на Шакир, хайкик. Морено отстъпва назад. Явеш. В тялото, което е едно ляво круш. Морено. Си с тези ритници. С десния крак на Шакир, след което Морено с дясната ръка. Размяна на лоу-кикове. Шакир става все по-активен и сякаш има проблем с един от доста по-сковано, доста по-бавно него в третия рунд, който скоро трябва да дойде. Омар Морено. Макар и да рискува и след това не може да си стъпи на него. Може би от него опитва се да атакува с него неговия съперник и ще го атакува там. Мъжество Морено издържи при тази болка и при тази очевидна контузия. Хайкик с десния крак на Шакир, един ритник в бедрото на Морено. Болезнено е за него да стъпва на него, да остави тежестта си там особено. И все пак една атака с левия крак на Морено. Морено сега с няколко крушета. Беше десния прав на... Играта е подновена. Морено, този нокдаун. Шакир. Четвърти. Коляно. Даун ще означава вече технически нокаут, независимо дали ще се изправи. И Шакир ще търси толкова време. 30 на секунди. Коляно в тяло. Може би беше момента. Ето го. Даун! Неписък на колена може и да се получи за Омар Морено. Беше, че Шакир паднал съперник. Няма как да го удряш. Да не говорим в... Матч е изключително... Изглежда изключително любопитно. Но разликата в килограмите между двамата съперници е много. Corner in Morocco, Ilyas Shakir.